Със сигурност ви се е случило или ще ви се случи поне един път в живота да ви падне акумулатора, да нямате ключ или да не ви работи патрона. Какво правите тогава? Със сигурност най-добрият вариант е да извикате ключар. Но аз ще ви издам един трик, който на повечето мерцедеси смятам, че ще ви бъде полезен. На повечето мерцедеси тук се намира жилото, където са пантите. При някои модели, не всички, казвам по-скоро от тези до преди 2015 година, можете да развиете болчета на предния подкалник, да бръкнете и ето тук с помощта на някакъв инструмент от тип клещи, да дръпнете жилото и да се отворите капак. И запомнете, на Мерцедес винаги се подава ток отпред. Тук винаги имате извод за плюсова клема, минуса може да го хванете на амортисьора, на болтовете или на подкалника с помощта на устройство или акумулатор и ключа вече ще се отключи автомобила. Ако смятате, че това нещо е сложно за вас, просто се обадете на ключар или се обадете по телефона и ще ви кажа.